Добър вечер, уважаеми зрители! Започва емоцията сделка или не. Преди да преминем към днешната игра, нека ви припомня какво се случи вчера. Снощи гледахме играта на Оханес от Златни пясъци. Ончо стартира с кутия с номер 5, която всъщност бе жълтата Хикс кутия. Със стойност в нея 4990 лева. В процеса на играта Ончо прие и сделката за 5000 лева. В неговата кутия на финала имаше 4990 лева. Така че българинът от арменски произход Ончо прецака банкера, макар и с 10 лева. На негово място влиза Боян от Кърджали. Боян е на 22 години, смята за себе си, че всички го харесват още от малък. Преди 5 години е спечелил конкурс за най-добра песен в България. Музиката е неговият живот и най-добре се чувства, когато е с китара в ръце. А сега започва сделка или не. Готови са всички 24! Добър вечер, скъпи приятели! Точно 18 часа е. Започва сделка или не. 8-я сезон вече е в разгара тук от грандиозното студио на сделка или не. Точно след Марс и Венера, любовта. Идваме в студиото, където е реалността. Парите! 24 участника, 24 кутии. И един билет. В билетите сделка или не на Националната лотария печалбите са на обща стойност 6 милиона 787 хиляди и 500 лева. Да! Намалели са точно с 12 500 лева и това е сумата, която е спечелил Шукрю Джафар. Здрасти, Шукрю. Здрасти. Откъде си ти? От село Манолич, община Сунгурларе. Дай да видя. Село, кое каза? Манолич. Манолич е ли? Да, Манолич. Манолич? Да. На кой са го кръстили това село? Не знам. Ти просто си живееш там. Аз съм роден там, си живея. Ето това е печелившия билет. Ето тук пише 12 500 лева. Добре, как се здоби с този билет? Ами играя, постоянно купувам. Който играе печели, който не играе, да. не печели. Това е правилно. Това е правилно, защото късмета трябва да го гониш, а не той да дойде да ти кацне на работа. Винаги е така. А ако не си вземеш билет, как ще спечелиш? Така, откъде го купи този билет? От Сунгурларе пощенска станция. От пощенска станция, български пощи, билета на Националната лотария, сделка или не. Прибирай го в джоба сега. Прибирай го в джоба. Какво ще правиш с парите? Ще ги похарча. За какво? За семейството. Какво ще купиш на семейството? Има много работа да се купуват. Къщата да оправиш, кола да купиш на децата, те не останаха пари. Я ела да поработиш малко, я ела тук в сделка или не. Даром пари не даваме, бачка не трябва. Обърни се напред. Обърни се сериозно напред. Гледаме право напред с тебе, защото ще ми помогнеш да свършим малко работа. Готов ли? Щом си готов. Що ми плащаш? Еми 12 500 лева не са малко пари, да ти кажа. За едно натискане на бутона. Готови сега, внимавай. Внимавай, не бързай. 24 участника тръпнат да разберат кой ще играе тази вечер в сделка или не. Но преди това, кутиите на сделка или не? С тебе сега ни предстои най-трудното нещо. Виж ги, всичките 24 гледат и искат и те да спечелят повече от твоите 12 500 лева. Сега ти трябва да ми помогнеш. Първо, натискаш бутона, за да стартираш компютъра. Натискай. Абе, натискай! Абе, натискай! Ето ги, 24 се бъркат в нашия компютър. Кажи сега, какво искаш да кажеш? Ами да има моя късмет, да спечели повече от 12 500. Правилно! Кой искаш обаче да спечели? Я ги разгледай, сега внимателно ги разгледай.
Кой искаш да спечели? Така като ги гледам. Като ги гледам всички са... Готини, кой ти да. Аре, двамата, защото и аз искам да участвам в късмета. Давай, фани моята ръка на 3, 2... Да бързаме ли? Аре, да бързаме! Стоп! Десислава от Люлин! Десислава от Люлин! Това е кутията, Деси! Ето! Също клюв! Пожелай късмета, Деси! Мерси. А сега 12 500 лева за Шукрю! Вземи чека, той вече си е твой. Ето това е, дами и господа, който играе с билетите на националната лотария с Делко или не, печели. Иначе късмета сам няма да дойде в джоба. Шукрю! И на мене ми беше приятно да ги изхарчиш със здраве. Аплодисменти за Шукрю! Деска, оттъркала си се в късметлия. Дано ти донесе много късмети на тебе. Сега затваряме този бутон. Оправяме тази кутия, за да си дойде на мястото. И решаваме какво ще отговориш на въпроса за Деси от Люлин. Колко ъгъла има квадрата? Добре. 4, 3 или 8. Колко ъгъла има квадрата? 3. Yes! 3 ъгъла има квадрата. Много добре. Ти искаш да се върнеш, да си загубиш късмета, но може и никога да не играеш. Каквото стане. Можеш и никога да не играеш. Решението е твое. 8. 8. Аплодисменти. Връща се на местото си да видим грешния отговор. Вземи си кутията. Когато на някой не му се играе, не разбирам защо е дошъл в сделка или не. Хубаво е да се седи тук, защото има много приятели. Но все пак всеки един смятам, че е дошъл за пари. И ако днеска не му е играта, и ако днеска не му е кутията, никой не може да каже нищо. 23 човека са готови. Деси също си в компютъра. Дали ще си ти? Айде пак. Да стартираме. 24 имена, включително и Деси, която не можа да отговори на един елементарен въпрос. Да видим следващия участник сделка или не. Дали ще иска да играе на 3, 2, 1. Стоп! Таня от Кючук, Париж! Танче! Така, ще играеш ли? Ще играя. Сигурна ли си? Убедена съм. Браво, щом си убедена. Чакай да ти нагласа кутията. Чакай да затворя този капак. Това какво е? Това ми е за късмет от църквата. Добре, слагам го тук в кутията. А всъщност тази ли ще бъде кутията? Не знам. Оставам ти го за теб. сега. Въпроса за Танчето от Кючук, Париж. Да го видим. Кой е водещия на Марс и Венера? По нова телевизия. Камелия, Гала или Никол? Това е една водеща и певица, която аз много харесвам, макар че точно този жанр не е мой тип музика. Камелия. Камелия! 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 Дори не чакаме да след. Камелия! Да, страхотно. Ето един играч, който не се замисля и иска да играе. Веднага да играе. Добър вечер, нотариус Филипов. Добър вечер. Да я разкрием какво има в червената хикс кутия. Ето, готова е да играе. Ще разбере по време на играта. Има сума от 5000 до 100 000 лева. Дано да е по-голяма. Дано да е по-голяма. Ти донеси късмет до сега на много участници, дано и днес късмета да е с теб в твоята игра. Благодаря. Танче! 6 кутии оферта на банката. Отхвърляш я и разбираме какво има в жълтата хикс кутия. Сумата се разкрива, която е в жълтата хикс кутия. Ако не отвориш предварително. Да. След което 4 кутии оферта на банката, след което 3 кутии оферта на банката и ако отхвърлиш и тази оферта, ще разкрием
съдържанието на червената хикс кутия. Колко пари са там? Дали са 100 000 лева? Дали са 50 000 лева? Не знам. Стискам палци, банкера да е малко по-щедър. Готова ли си да започваме? Готова съм. Играта на Таня от Кючук Париж започва. Сделка или не? 24 кутии. 23 срещу тебе, една пред тебе. Първите 6 кутии с коя започвам? 24 Боян. 24 Боян, започваме от края. Кутия номер 24. Боян е нова булка, нов късмет. 50 стотинки. 50 стотинки. Коя е втората кутия? 17 Петко. Кутия номер 17. Пеца, какво има в тази кутия? Ами, нямам представа. Отваряй кутията да е синя сума, като няма представа, какво да го питаме? Какво да го питаме? Отваряй! Не, 15 000 лева. Танче, ти за колко пари си дошла? Аз играя винаги за максимум. 100 000 лева? Да. 100 000 лева. Има ли възможност да ги спечеля, играя винаги за максимума. Третата кутия. Стискаме палци и този максимум да не го отвориш. Коя е третата кутия? 14 Венелин. Макар Кутия че номер 14. вчера имаше голяма сума при него. Че мислиш, че днеска пак има голяма сума? Не, малка. Кутия номер 14. Синя сума. Синя сума. Синя сума. 200 Браво. лева. Жълта сума. Жълта сума. Коя е четвъртата кутия? Твърди ти идеално в момента. Четвъртата кутия коя е? Първо ще да отворя 19, после 7, но Сузи така хубаво ми се усмихваше и ми е много симпатична. Нека да видим първо какво има в нейната кутия. В кутия номер 7 има 40 000 лева. 40 000 лева. Много добра сума. Червената за хикс кутия. Да, страхотна сума. Виждаш ли каква е разликата в този сезон в момента? Да, виждам. Ето, това са изненадите. 40 000 лева. Къде се нарежда? Само две суми има по-големи от нея. Само две. Погледни 50 000 и 100 000. Дали си за максимум? Да. Максимум от ситуация. Максимума е 60 000 повече. Защо винаги играеш Защото за максимума? аз съм много борбен дух и никога не се задоволявам с нещо по-малко от това, което ми се предлага. Следващата кутия. Коя е тя? 19 ли е? Да. Мими отваряй. Мими от Бургас 5 лева. Браво! Внимавай сега. Шестата много важна кутия. Коя е тя? Кутия номер? 5. 5. Мариане, какво има тук? Надявам се да е черно. Надяваш се да е червено? Не, на жълта. На жълто ли се надяваш? Айде, че аз като идвам тук обикновено се ти помагам. Да, бе, да. Какво всеки път се отваряш сини суми, като съм при тебе? Иначе се червени отваряш. Според си от коя страна си? Добре, Според мен е червено, да ти кажа. Абе, дай да не е червена. Добре, айде да не е червено. Айде, за това. Айде да не е червено. 2500. Жълта, гледай. Жълта, познаваш! Танче, твоята игра върви разкошно до момента. 6 кутии. 6 кутии са отворени, 2500 лева изчезват и оставаме на оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отворим нови 4 кутии. Но преди да започнеш тия 4 кутии, ще разберем какво има в жълтата хикс кутия. В червената вече знае, за съжаление. Добър вечер, господин банкер. Да. Разбирам ви, господин банкер. Офертата на банката е много хубава. На този етап от играта е разкошна. 5500 лева. Благодаря на банкера. Наистина офертата е хубава. 5500 лева. Да. Помисли си внимателно. Решила съм. Щом си взела решение, кажи ни.
Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Продължаваме нататък с нови 4 кутии. Само искам да не съжаляваш накрая, че не си приела тази оферта. И аз искам. Така. Сега, преди да започнем с 4-те кутии, трябва да разберем какво има в жълтата хикс кутия. Жълтата хикс кутия, дали ще е по-близко до 100 лева или ще е по-близко до 5000 лева. Може да е точно по средата, тези 2500 лева, които отвори. Какво има в жълтата хикс кутия? Веднага след рекламите по новата телевизия. Приятели на сделка или не, ето ни след рекламите по нова телевизия, тук в студиото, където днес играе Таня. Таня от Кючук, Париж. Стигнала е на момента, на който вече е отвърлила първата оферта на банката и е готова да разбере какво има в жълтата хикс кутия. Танче, какво ти се иска да има в жълтата По-голяма хикс? сума. Близка до 5000. Близка до 5000. Мене ми се иска същото. Стискаме палци. Стискаме палци. Стискаме палци да видим какво има в жълтата хикс кутия. лева. Добре. Добра сума е. По-близка е до 5000, отколкото до 100 лева. Да. Добра сума. Сега, внимавай да не отвориш, защото 3500 лева са си добри пари. 4 кутии, с коя започваме? Първата е Добромир, номер 13. Кутия номер 13. Да отворим и да видим какво има в кутия номер 13. Отваряй, добри. Браво. 20 стотинки. Благодаря ти. Благодаря. 20 стотинки. Имам чувството, че ти наистина винаги си играла за максимума и сега играеш за максимума. 25 000, 50 000 и 100 000 лева са в играта. Коя е втората кутия? Втората кутия... Елен, кутия номер 15. Кутия номер 15. Винаги се притеснявам, че тук може да има 15 000 лева. Възможно е, да. Обаче ти вече си ги отворила, така че 15 000 лева не може да има. Елен, отваряй. Елен, отваряй. Елен, отваряй. 750 лева. 750 лева. Ето, виждаш ли, отваряме малки суми. Правим го, правим го. Давай, коя е третата кутия? Третата кутия съм си харесала номер 20. Малката Ангелика. Анджи, кутия номер 20. Етрополе, отваряй да видим какво има там. 7500 лева, вече влизаме в червено. Браво. Но важно е, че не са 100 000 лева, нали така? Максимума! Максимума! Добре. Коя е четвъртата кутия? Четвъртата кутия номер 22 мина. Кутия номер 22. Отваряй. 300 лева! 300 лева! Не е била синя сума, но е жълта сума. И е от ниските. Хем е жълта, хем е от ниските, така че съм вече доста по-спокоен. Значи имаш интуиция. Браво! Виж как хубаво направихме нещата. Да. Добре, предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 3 кутии преди следващата оферта. Внимавай много, да видим какво ще ти предложи банкера. Ориентирам се, мисля си каква оферта би могъл да ти предложи и му казвам какво мисля аз, че мога да ти предложа. Господин банкер, аз бих и предложил на вярваше място нещо около 15 000 лева. Е така. Просто като за начало. Каза, че аз не съм банкер, защото точно за това. И аз си ги пожелавам. Добре, коя е справедливата оферта според вас? Благодаря ви много. Каза, че най-справедливата оферта според него е 6500 лева. Увеличава се. С 1000 лева. По-висока оферта ми предложи.
Офертата на банката в момента е 6500 лева. Да. Трябва да отвориш 3 кутии, ако отвърлиш оферта на банката. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Продължаваме нататък с нови 3 кутии. Дали ще спазиш това, което каза? С коя кутия? Номер 2. Божидар. Кутия номер 2. 1000 лева. Благодаря. Ние пляскаме до 1000 лева. Ще бъдат много пари на финала, ако са останали само те. Така. Добре, коя е втората кутия? Защо ги мислиш толкова дълго? Защото преценям коя да отхвърля. И коя ще отхвърлиш? Кутия номер 11. 12 500 лева, но 100 000 лева са още в играта. Третата кутия. Много важна трета кутия. Коя е тя? Коя е третата кутия? Кутия номер 8. Кутия номер 8. 100 000, 50 000 са вътре. Спокойно. 100 000, 50 000 са вътре, но 25 000 лева са си голяма сума. Да. Не можеш да я отвърнеш така с лека ръка. Да. Престои оферта на банката. Какво ще ни предложи банкера? Не знам. Така, за момента аз смяна, ако ми предложи, няма да я приема. Добре. Защото това ми е късмета за някаква сума. Ако е 10 000, ще помисля. Господин банкер, искаме 10 000 лева. Разбирам, господин банкер. Оферта на банката е 4000 лева. А нейният отговор веднага след рекламите по Нова телевизия. Какво щях да кажа, че съм импулсивна и... Скъпи приятели, на сделка или не, след рекламите по Нова телевизия в студиото трябва да вземе съдбовно решение Таня от Кючук Париж. Офертата на банката е 4000 лева. Въпросът е сделка или не. Няма сделка. Няма сделка! Няма сделка, играем нататъка. 3 кутийки предстои да отвориш, коя започва. Марат, 4. Кутия номер 4. Марат, отваряй. Успех. Марат, отваряй. 5000 лева. 50 000 и 100 000 лева са в играта. Коя е втората кутия? Кутия номер 21. Кутия номер 21. Лидия от Студена. Лидия, да видим какво има при теб. Отваряй. $3500 лева. Това е жълтата хикс кутия. Да. И третата кутия. Така. 12, Иво. Иво от Плевен, кутия номер 12. Иво! Иво! Да видим. 10 лева! Благодаря. 10 лева, Танче! Аз мисля, че много 50 добри не бяха 000 кутиите, и които 100 отворих. 000 лева са в играта. Много добри. 10 000 лева са тук, за да ти отдават спокойствието, че играеш сериозно, напред, за големите пари. За максимума. За победата. Предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 3 кутии преди следващата оферта. След тези 3 кутии ще трябва да отвориш 2. И след тези 2 ще трябва да отвориш 1. И всеки път ще получаваш оферта. Господин банкер, благодаря ви. 100 000 лева. Си ги намеря. Максимума в сделка или не. Офертата на банката е смяна на кутиите.
Следващата сделка, дами и господа. Кутия номер 16 отива на местото. На кутия номер 1. Всъщност, защо избра тази кутия? Така прецених на момента. 3 кутии. Но аз си мисля, че това решение е прекалено импулсивно. 3 кутии. Първичното решение понякога е правилното. Не понякога, а в повечето случаи. Така, първата е естествено 16. Кутия номер 16. Аз да ти кажа, не мислех, че толкова първично ще постъпиш. Мислех, че ще има някаква логика при тебе. Тоест, любимите числа, свързани по някакъв начин. От друга страна си противоречиш. Трудиш се. Те са в играта, моите любими. И така нататък. А обикновено максимума винаги изисква някаква логическа постройка. Аз обичам да съм номер 1. Кутия номер 16 ли е кутията? Да. Кутия номер 16, диджей Жоро. Да видим какъв е бил късмета. 10 000 лева. За какво си сменила 10 000 лева? Дали си ги сменила за 10 стотинки или си ги сменила за 100 000 лева? Първичното. Ето първичното те накара да смениш двете кутии. Кутия номер 1 да дойде при тебе. А сега, след като отвори там 10 000, смяташ ли, че първичното те е водило в правилната посока? И не мога то да ще кажа, че те ме води подведе ли грешно. отново? Надявам се да не ме е водило в грешната посока. За да те подведе в решението ти за следващата кутия. Кутията. Кутия номер 23. Мими. Кутия номер 23, Мими, какво мислиш, че има в тази кутия? Мисля, че има синя сума. 10 стотинки са синя сума, 1 лев е синя сума, 20 лева са синя сума, 50 лева са синя сума. Айде! Айде! Айде да се съберем! Да се съберем! Мими! Всички тука! Всички! Стискаме палци за синя сума! Танче, пожелавам ти много голям късмет. Благодаря. И нека да отидеш на мястото, където искаш. Един лев! Един лев! Един лев! Един лев! Това беше интересно пожелание. Кое е мястото, където искаш? Рио де Жанейро. Рио де Жанейро и ти ли? Защо и аз ли? Аз имам чувство, че първо съм си го харесала това място и след мен всички останали. Миналата седмица Да. искаше Мария да заведе Велинград, да. баща си. Да, аз ще заведа, ако имам възможност, ако вземам голяма сума, цялото семейство на световното. Било той да не се класираме. Пожелавам ти от все сърце. 50 000 и 100 000 лева са в играта. Коя е последната трета кутия? Решила съм кутия номер 6, Вера. Кутия номер 6. Вера от Монтана, кутия номер 6. Верче, само да няма 50 000. Само да няма 100 000. Сигурна ли си, че това е кутията? Да, 6. Кутия номер 6. Верче, да видим. 50 лева! 50 лева! Предстои оферта на банка. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта. В играта са останали 5 кутии. 5. И 2 от тези кутии
с 50 хиляди и 100 хиляди лева. В коя кутия са тези 50 хиляди? В коя кутия са тези 100 хиляди лева? Кутия номер 3, кутия номер 10, кутия номер 18, кутия номер 9 или кутия номер 1? Слушам, господин банкер. $50 хиляди лева и 100 хиляди лева. Ако в твоята кутия има 50 хиляди лева или 100 хиляди лева, оттатъка една от другите две суми. 1:4 е варианта да отворя да. Ако обаче тук е ниска сума, Лошо. 50 на 50 е варианта, ако смениш кутията, при тебе да дойдат големите пари. Смяна. Офертата на банката е смяна на кутиите, а да видим дали няма да смени. Така каза банкера. Пробваме. Харесва ми. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Няма сделка. Дали в твоята кутия номер 1 има 50 хиляди лева? Дали в твоята кутия номер 1 има 100 хиляди лева? Или в кутия номер 1 са 10 стотинки, 20 лева или 100 лева? Две кутии. Кутия номер 3. Кутия номер 3. Митко от Асеновград. Стискаме палци, съберете се всички. Мартине, братята, елате тук, елате. Стискаме палци тук да има синя сума. Отваряй да видим. Отваряй! Не, 100 хиляди лева, не! И когато паднем, трябва да се изправим. Винаги. И когато се изправим, максимума е 50 хиляди лева. 50 хиляди лева. Коя е втората кутия? Коя е втората кутия? Десет. Кутия номер 10. Това е любимото ми число. Знам. 24. Днеска и близнаците са с тази кутия. Днеска имат рожден ден близнаците. Рожден ден имат. Ще ни почерпат с бомбони. Ще ни почерпат и с друго, но сега е важно да разберем дали тази кутия искаш да отвориш. Да. Близнаците стискаме палци за 10 стотинки. За 10 стотинки те най-добре отговарят на тази кутия. 100 лева! 100 лева! Лева! Останали са 3 кутии. В едната кутия има 10 стотинки. В едната кутия има 20 лева. А в третата кутия
има 50 000 лева. Предстои оферта на банката, ако отвърлиш, ще трябва да отвориш само една единствена кутия. Да, господин банкер. Кутия номер 18. 1,89. Да. Кутия номер 9. 9. И кутия номер 1. В една от тези три кутии има 50 000 лева. Ако в кутия номер 1 има 50 000 лева, трябва да я оставиш при теб, защото отсреща са сините суми. Ако обаче в твоите кутия има синя сума, 50 000 лева са в една от тези две кутии. Или при Деси, или при Ивац. Да. Оферта на банката е смяна на кутиите. Искаш максимума? Ето го максимума. Той е пред теб. Максимума е пред теб. Дали да решиш да оставиш кутия номер 1 и в нея да има 50 000 лева, или имаш усещането, че тази кутия е със синята сума? Тогава я смени. Решението е твое. Сделка или не? Сега банкера ме поставя в положение, което 100 пъти да ме беше питал преди играта, би ли го направила, 100 пъти бих отговорила не, да изневеря на моето число 9, защото ако отвърля, ще отворя 9. Аз не обичам по принцип да вървя срещу моите виждания и убеждения. Но ако в случая аз ще я отвърля, принуждаваме да си отворя моята кутия. А не искам. Сделка или не? Няма сделка. Предстои да отвориш една единствена кутия, коя е тя? 9. Кутия номер 9. Ивац. Кутия номер 9. Ивац, отваряй. Ивац, отваряй. Ивац, отваряй. 20 лева! 20 лева! Благодаря. 20 лева! 20 лева! Браво! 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 20 лева. В едната кутия има 10 стотинки. В другата кутия има 50 000 лева. Същото това усещане може да го имате, когато изтривате билета на Националната лотария, сделка или не. Защото в него има суми до 100 000 лева. Този билет е за нея. А вие се снабдете с вашия от цялата търговска мрежа на Националната лотария. Билета, сделка или не. 50 000 лева предстои оферта на банката. Нека да не е смяна. Нека да не е смяна. Предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще спечелиш това, което е в твоята кутия. Да, господин банкер. Разбирам, господин банкер. Колко пари искаш? Колко предлага? Колко пари искаш? Над 20. Над 20? Да. Аз тук виждам едно нещо. И ще го кажа. Между 10 стотинки
и 50 хиляди лева, 25 хиляди лева е средата. 20 хиляди лева е разумна оферта. 35 хиляди лева е много висока оферта. Уникална. Но и двете оферти не са максимум. Максимум е 50 хиляди лева. И банкера каза, за максимума офертата на банката е смяна на кутиите. Защо така си играй с мен? Хем му казах, че не обичам да си променям решенията. Един път я смених, стига толкова. Внимавай какво си пожелаваш, може да ти се сбъдне. Това е сделка или не? Искаш максимума? Да, искам и прецених, че тук... Ето го максимума. Щом си преценила, че тук е максимум, затвори капак. Ако преценяваш, че в другата кутия е максимума, смени кутиите. Това е максимума, е 50 хиляди лева. 50 хиляди лева. В една от тези две кутии. Ако е при теб, затвори капака. Ако не е при теб, натисни бутона. Ти решаваш. Сделка или не? Специално, когато съм поставена пред дилемата 50 на 50, винаги трудно взимам решения. И не винаги, но в повечето случаи след време разбирам, че е било по-неправилното решение. Затова ти казах, че не искам смяна. Дори и да не успея да позная къде са 50 хиляди лева, това по никакъв начин няма да ми се отрази на гарда да ми падне. Просто явно късмета или ще е бил с мен, или съм го нямала. Надявам се да е с мен и няма сделка. Дори не мога да отида да погледна в другата кутия. Не дей. Банкерът ти предложи всички варианти. На 5 кутии имаше и 50 хиляди и 100 хиляди лева в играта. Даде ти и пари. 5500 лева. 6500 лева. 4000 лева. Ти ги отвърли. В момента ти даде най-големия шанс. Ти да прецениш къде са тези 50 хиляди лева. Аз искрено се надявам да си взела правилното решение. И тези 50 хиляди лева да са в кутия номер 1. За да можеш да постигнеш две неща. Едното да си играла за максимума и да си взела максимума. И другото, което също не е маловажно. Всички сме приятели. И нека Деси не съжалява за своя избор. За своя избор, че е отказал да играе в своята игра. Всички да се съберем за Деси. Всички! Искам да се върна към първата оферта на банката. 5500 лева.
Беше първата оферта на банката и аз много се чудех, трябва ли да я вземеш, трябва ли да я отхвърлиш. И ти казах, дано на финала не съжаляваш за тези 5500 лева. Сега, като отвориме тази кутия, кутия номер 1, дали ще съжаляваме, че не си я приела? Или много ще се радваме, че не си я приела? 50 000 в сделка или не се печелят само с кураж. На 3, 2, 1. Мен сега малко, но... Дами и господа, това е сделка или не? 50 000 лева се печелят с кураж. Танчето се тръгва с 10 стотинки, а можеше да се тръгне с 50 000 лева. Трябваше само накрая да каже, има сделка и да смени двете кутии. Утре вечер от 18 часа в сделка или не, какво ще става, ще разберем. А сега останете с новините по Нова телевизия и цялата програма нататък.